Здравейте хора, днеска нали не знаете ютубърите. Ето го другия ютубър, нали го знаете. Аз сега съм с неговия телефон буквално. Коси днеска го няма, ти ся боли главата на кукулето, когато тя цял ден буквално стои на училище и нищо не се оплаквавате. И заднъж я почнало да оболи главата. Тя в училище щеше да реве буквално ако. Затова не излиза като ненормално. Абе, я мъкни ме, ще ще го взема от тебе! Който изговори на микрофона без да му каже, няма да участва в видеото. Така. Хода, какво искате да правим? Искате ли сега ще отиваме зад блока, някъде си, където искаме. Служи го при мама просто, не ни трябва. И ще... Никола! На микрофона натисни дълго бутончето за изключване. И го дай на мама. Я? Чакай да го натисна. Аз го натиснах един път. Трябва да го... Айде, дай го на мама така, без да натискаш нищо. Така хора, днеска ще питаме рандом хора зад блока, като преди. Помните ли с аккаунта на Класик Колко Про? Ако искате вижда видеото, буквално питахме хора. И буквално звъняхме на звъници и пренквахме хора, защото не ни даваха 100 лева. Лъжехме ги, че... Падна телефона на Никола. И лъжехме, че имаме 3 братя. Аз и Дани и един друг брат, който е в туалет, в болница. И е много болен. Не, Никола, аз може ли да правя? Може ли само една минута? Добре. И буквално звъняхме на звънци и понеже никой да ни повярва и не ни даде 100 лева, нищо не ни даде. Да, нищо не ни даде. И звъняхме на звънци и лудница стана. Звъняхме на 100 звънци буквално. И сега ще отиваме пак да пробваме този трик и ще видим дали хората ще ни повярват. Айде, чао, виждаме ви после!